Снимаш сцените за клипа, като те може да са 2, 3 или повече, може да се движиш на тях или да седиш по-статично. Отваряш CapCut и с помощта на Split и Delete бутоните си избираш моментите, които искаш да използваш в самото видео. В първия клип си избираш кадър, в който тялото ти е видимо изцяло и след това от лентата за инструменти намираш бутона Remove Background, след това Custom Removal и си избираш размер за Quick Brush. После започваш да очертаваш всичко, освен тялото ти. След това CapCut ти показва какво ще изреже, т.е. всичко в червено ще остане в кадъра, а всичко останало ще бъде премахнато. После преминаваш към другите клипове, които си снимал и повтаряш същите стъпки. Отново с Quick Brush инструмента очертаваш всичко, което искаш да остане в кадъра и ако имаш нужда от корекции, можеш да използваш Quick Erase. Когато си готов, влизаш в Pinterest и си сваляш около 10 илюстрации на каквато тема пожелаеш. След това създаваш нов проект в CapCut и зареждаш всички изображения. От лентата за инструменти търсиш Aspect Ratio и му задаваш стойност 9:16. Оголемяваш си илюстрацията, така че да запълни целия кадър. Зумваш Main Track-а, така че да се виждат отделните фреймове. И с помощта на Split и Delete бутоните правиш продължителността на илюстрацията около 3 фрейма. След това повтаряш същите стъпки за всяка отделна илюстрация и експортваш клипа. Отваря се първоначален проект и с помощта на плюс бутона си импортваш новото видео, което създаде. След това маркираш първия клип, на който си изряза образа, натискаш бутона Overlay и след това го издърпваш до началото на видеото. След това повтаряш същото с другите клипове, които имаш и ги слепваш един до друг. Накрая маркираш видеото с илюстрациите и с бутона Duplicate създаваш достатъчно брой копия, така че да покрият цялата дължина на клиповете, които си заснел. Експортваш видеото и си готов.